Да продължим с още един разговор по темата. Поглеждаме към нашата фейсбук страница на тази сутрин, заедно с Злати, за да видим отново анкетата, за или против тестването на децата в училище. За това ви попитахме. Следим резултатите в реално време. Виждаме, че вече броя на гласувалите се увеличава с всяка изминала минута. В случая вече имаме 317 гласували. От тях 214 са гласували с така гневното човече, което в случая показва, че не одобряват тази мярка за тестване на най-малките и въобще на децата, а 105 дават палче. Много хора, освен че са дали своята индикация, дали са съгласни или пък са негативно настроени към въпросното тестване, са написали и коментар. Някои от тях има така предложения, които си струва да обсъдим в студиото. Ние продължаваме с разговор и анализ по темата с някои от най-засегнатите и важни страни в случая, с епидемиолога доктор Християна Бацелова, Величка Тася Джикова, която е директор на 70-то училище Свети Климент Охридски, и Пламена Николова, тя пак е експерт политики към Националната мрежа за децата. Добро утро, дами. Добре дошли при нас. Видяхте поне един от тестовете, които вероятно ще се използват в образователната ни система. Първо към родителите. Сега по-спокойни ли се чувствате и съгласни ли сте децата ви да бъдат тествани два пъти седмично? Да, определено. Това беше мярка, която в течение на цялото лято ние предлагахме като начин децата да останат по-дълго в училище, възможно най-дълго. За съжаление, бих казала, че тя на един много късен етап се въведе. И в този смисъл, вероятно, и тревожността на родителите се покачва и от това, че ние всъщност се намираме в една много тежка ситуация. Но да, ние подкрепяме тестването с цел децата да останат по-дълго в училище. При срещата вчера между представители на Националната мрежа за децата и здравните власти, беше ли обсъден въпроса, ако резултатът от тези щадящи тестове е положителен, как се продължава? Продължава ли се с PCR тест? Вие съгласни ли сте да се минава и по тези стъпки? Не, това не беше обсъдено. Обсъдено беше единствено, че няма да има нужда от карантиниране на целите класове, както е в момента, когато позитивира дете, целият клас се карантинира и може да се влезе в една спирала от карантини. Тоест децата без да са болни, просто защото се застъпват карантини, те може много дълго време да попаднат в такава хипотеза. В случая ни беше потвърден от министъра, че няма да се карантинира. Ще карантинира само детето, което позитивира. Със сигурност обаче е много важно и аз призовавам и Здравното министерство, и Образователното в тази седмица, в която те ще поръчат и закупят тези тестове, да излязат с много ясна информация и да отговорят на всички въпроси на родителите, защото те са абсолютно резонни. Ние също не знаем какво става, ще трябва ли да се потвърждава. Какви ще бъдат последствията всъщност? Нашата фейсбук анкета показва притеснение сред родителите. За сега това, което виждаме, е по-скоро неодобрение. Аз искам да чуя директорите, госпожа Таса Джикова, директор на 70-то основно училище в столицата. Как ще се организира този процес? Моля ви, кажете, видяхме преди малко, един тест ще излиза за 12 минути. Колко деца имате във вашето училище и за колко време ще ги тествате в един такъв случай? Информацията, която ние имаме за тестването и за тестовете е най-вече и основно от медиите. Тя се натрупва в рамките на последните 24 часа. Ние знаем толкова, колкото знаят и родителите на този етап. Не можем да кажем каква ще бъде организацията, защото ние нямаме тази официална информация. Задали сме много въпроси, продължаваме да ги задаваме. Готови ли са учителите да правят тези тестове? Виждаме, че се прехвърля към тях основно като отговорност това. Те не са готови, защото те нямат необходимата квалификация за това. Ние сме хора, които имаме квалификация по педагогика и по съответни учебни дисциплини, които преподаваме. Никой от нас не е медицинско лице, не е парамедик. Освен това, ние започваме часове в 8. Например, ако трябва учителят да прави тестове, които отнемат по 12 минути, да приемем, че в паралелката има 20 деца. Кога ще започнат точно учебните часове? Какво ще се случи с децата, които са дали положителен тест? Къде се провеждат тези тестове? В класната стая, когато са се събрали всички деца, начина при смесване на секрети от различни хора, или навън, където днес е минус 1 градус, няма да стане по-топло в следващите дни. Колко деца имате от 1 до 4 клас, конкретно във вашето училище? В училището са 125 деца от начален етап. Които ще трябва да тествате всяка сутрин, включително и при минусови температури, те ще трябва да изчакат вероятно в двора или как? Как се го представяте? От това, което чуваме, в училището трябва да влязат деца, които не са дали позитивен тест. Тоест,
тестването би трябвало да се прави извън училище. Отделно от това, остават ли пък досегашните мерки? Да се тества температура, да се види каква е температурата на учениците, да се прави дезинфекция. Тоест, ако добавим и това ново задължение, няма ли да стане чакането пред училище много голямо? Досегашните мерки не са отменени. Те действат. Към доктор Бацелова, аз така ще взема едни тестове, които сме подготвили. Ще ми извинят зрителите за това, че малко ще се заведе, ще изчезна от кадър, но ето нашият екип се опита по някакъв начин да ви даде ориентир, за да може пък вие да ориентирате аудиторията за това и родителите, разбира се, най-вече. Какво ще се случва с техните деца? На практика не претендираме, че това са тестовете, даваме пример само. Са сходни, може би, на тези, които ще се използват. Но един от тях видяхме преди малко и от професор Мира Кожухарова преди малко в студиото. Разбира се. Реално това, което ще е необходимо, е само слюнка от децата. Т.е. абсолютно неинвазивен, не би трябвало да ги притеснява. След което, разбира се, се смесва с вече реактива, накапва се и чакаме, както са всички антигенни тестове бързи, които може да си правим вкъщи или които се правят в момента в болничната среда. Така че сега кой ще го прави това? Това, което гледах, например, в Германия, там децата сами отделят слюнка в съответния контейнер, който им е даден в зависимост от типа на теста, след което бива събиран и тестван от медицинско лице. Тоест, реално, ангажимента на учителите е просто да организират децата, които да отделят слюнка в контейнер. Кажете ни директно, кои са основните предимства? Предимствата, всъщност, те се виждат ясно, че се избягва това бъркане в гърлото или в носа, съответно, на децата, но кои са пък недостатъците на подобен вид тестове? Къде могат те грешно да позитивират? Могат ли да подведат? Разбира се, не са. Това все пак го казват вирусолозите. Най-чувствителен винаги е PCR теста, който се прави чрез назофарингеален секрет. Там и когато той бъде взет както трябва, защото само едно погалване на носа също не е правилно взимане на назофарингеален секрет. Големия плюс е, че това е един все пак начин да предотвратим, да хванем, ако има деца, които са положителни за вируса и да спреме разпространението в класа. Два въпроса възникват. У мен виждам и зрителите пишат, родителите. Първо, дали трябва да се обучават учителите? Може ли неквалифициран персонал да прави тези тестове? И втория въпрос е, ако детето е в инкубационен период, но няма симптоми, то какъв резултат ще даде? Това е за инкубационния период един много тънък момент. Значи, за да позитивира тест, трябва да имаме размножаване на вируса. Инкубационния период е периода от навлизането на вируса в човешкия организъм до първия симптом. Може да позитивират 1-2 дни преди началото на клиниката, например при COVID-19. Ние знаем, че 1-2 дни преди началото на симптомите вече тези лица са заразни. Така че имаме ли размножаване на вируса, той ще позитивира. Със сигурност не би трябвало да позитивира, ако днес човек се е заразил, веднага няма как да позитивира. Но имаме и по-кратък инкубационен период, среден при Делта, така че някъде между 2-5-4-5 дни може да позитивира един контактен. Нека само да попитаме и родителите, тъй като времето в момента и диалога е изключително важен. Първо, държавата трябва да осигури 13 милиона лева, с които да се купят тези тестове, те да бъдат доставени до училищата. Кое е основното ви питане, основната ви неяснота, която искате да поставите сега? Мисля, че вече бяха поставени въпросите, които и ние си задаваме. И аз отново ще го кажа и подчертая, защото изключително важна е комуникацията. Изключително важно е да се събере опита на другите държави. Аз си направих експеримент с нощи, просто пуснах в една група, която модерираме, въпрос към хората, които живеят в чужби на родителите, как се случва при вас. И какво се оказа? Опитът е разнообразен. В някои държави са приели, че родителят е достатъчно отговорен, раздават тестовете на децата или те се взимат от определени пунктове. Родителите се тестват вечерта преди да изпратят детето, тества детето. И всъщност, ако то даде положителен резултат, съответно остава вкъщи, ако даде отрицателен, отива в училище. Тоест, така се отнема от тежестта от училището. Друго нещо, което със сигурност трябва да се случи, е
със сигурност по някакъв начин това ще е предизвикателство за учителите, но трябва да има и повече гъвкавост в системата. Все пак трябва да имаме предвид, че става дума само за момента, в който сме в тъмно-червена зона. Това позволява в този момент децата да ходят на училище. Не става въпрос от тук до края на учебната година постоянно да се организира и провежда това тестване. И то дава възможност за присъствено обучение. Така че за тези две или три седмици, в които мине вълната, падне заболеваемостта и така, може да се прояви гъвкавост и това Министерство на образованието трябва да го организира, да се организира учебния процес, да почва малко по-късно, да се даде някаква възможност наистина, в крайна сметка, повече се губи от две седмици или три или четири вкъщи, отколкото ще се загуби един час сутринта, ако се направи добре организацията. В Националната мрежа за децата всички ли са на вашето мнение, подкрепят тази стъпка, гледайки анкетата на Фейсбук страницата на тази сутрин, 292 гласувалите са против тестването на децата два пъти седмично, 152 само казват. Да, разбира се, това не е представителна извадка, не можем да имаме такива претенции, но е ориентир. Аз мисля, че това е една от големите комуникационни грешки изобщо на институциите от началото на пандемията, защото се получава една, как да кажа, ехолокация, едно изкривяване, ако следим само това, което чуваме в социалните медии. Там се получават всякакви балони и изкривяване на информацията. Начинът да се питат родителите, аз не бих казала дори, че чрез тези анкети, които и в момента се разпространяват, начинът да се питат родителите наистина е с много ясна комуникация, директно от директора на училището и училищния персонал, който познава родителите хикс на тези деца в тази общност. Тогава ще паднат и техните страхове, когато Министерството даде отговори на тези въпроси на учителите, а те могат да ги дадат съответно на родителите. Иначе просто тази комуникация индиректна води до тотално изкривяване и вдига много съпротивите на хората. Едно изречение, само директорите от ложата Саджикова, едно изречение за финал от директорите. Очакваме подобрена комуникация с Министерство на образованието. Очакваме подкрепа за учителите, за ръководствата на училищата, за училищните политики. Очакваме яснота и очакваме грижа за децата и грижа за учителите, защото учителите са малко и са ни изключително важни също. Благодарим ви. Надяваме се на бърз отговор от компетентните институции.